Здравейте! Днес аз съм Дана Разва или просто Дидим. Днес ще говорим за децата. Какви са те и дали трябва да ги отхвърляме или не трябва. Сега ще разберем. Децата не винаги са еднакви. Има по-различни деца. Има деца с по-тъмна кожа, има деца с по-светла кожа. Не трябва ли детето, ако е с тъмна кожа, примерно, а другия е по-бял, трябва да му вика циганче за Бога? Трябва ли да го обижда? Трябва ли да го отхвърля на страна? То като е черно, не заслужава ли обич? Не трябва ли да го обичат? За разлика от другите факти, които са, ценно да кажа, че си с много скапана коса, че моята да не е по-хубава, че моята си е по-скапана. Все едно, нека оставим косата на страна. Да видим децата трябва ли да се отхвърлят или не. Единия може да с по-тъмна кожа, другия си с ушена коса. Третия еди какъв си, но не бива да бъдат отхвърлени. Все сме деца. Все. Не може да те кажа, махай, защо си черен или еди какво си, или с скапана коса, или си грозен си, махай се от тук. Нали все сме хора? Някой с по-черна кожа, някой с по-бяла кожа, но важното е, че можем да играем заедно. Стига да не сме лоши един към друг. Трябва винаги трябва да сме приятели. Каквото и да става. Караме се с добрим веднага. При мен и моята приятелка Ками, едно каране трае 1 минута. Ако ни кажа 1 час, едва сме стигнали до 1 час. Затова ви говоря всъщност. Това е целият кръговрат на живота. Кара се с един, ставаш приятел с друг. С този скарания пак ставаш. Ние си събираме една група от приятели. Няма значение оня, той е оня какъв бил. Това няма значение. Важното е да сме приятели всички. Когато гледахте видеото ми, пас нагоре, си пускам нови видеа. Чао!